Знаем, че са Ви налегнали много тревоги – вдигане на цени, на данъци и такси, ниски доходи, чувство за несправедливост, изключително важни въпроси за живота ни. Опитваме се да ги решаваме с предложения за развитие на производство, правила за бизнес, прогресивно облагане, намаляване на ДДС, на лекарства и хляб. Уви, управляващите от ГЕРБ и Обединени патриоти отхвърлят тези предложения. Вярвам, че ще дойде време, когато нашите предложения ще станат факт. Другият сюжет в последните месеци са непрекъснатите корупционни скандали във властта. Те показват тяхната нестабилност и разпад на коалицията. Приковали вниманието си в тези въпроси, изпускаме един много важен, чието решаване предстои буквално до седмици, след един месец. Подписването на пакта за миграция на Организацията на Обединените нации. Европа и ние, като член на Европейския съюз, преживяхме много кризи. Финансова, икономическа, социална. Но Европа отслабна и се раздели не толкова от тях, а най-вече от мигрантската криза. Гордостта на Европа, ценността на Европа, да се премахнат стени, да има свободно движение на хора, стоки и капитали, се обезличи и започна ново вдигане на стени помежду ни. В началото госпожа Меркел покани всички да дойдат. И започнаха проблемите и разделението. Уви, някои европейски и български лидери не се поучиха от грешките. В пакта за миграция, който предстои да се подпише в началото на декември, има и някои добри решения. Но както беше и с Истанбулската конвенция, зад текстовете срещу домашното насилие, да се прикрие идеята за неопределеност на пола, така и тук. Да видим за какво става дума. Става дума за документ, който стимулира по-голяма миграция и класифицира същата като добро и неизбежно явление. В него се прави основополагащ извод, че миграцията е част от човешкия опит в историята и ние признаваме, че тя може да бъде източник на просперитет, иновации и устойчиво развитие. А по-нататък авторите на документа предпоставят необходимостта да се насърчава миграцията, основана на свободния избор, независимо от причините, които обославят този избор, а те могат да бъдат и екологични. В този документ се казва, че на мигрантите, които нямат паспорти, трябва да се издават нови такива и ако има един мигрант на територията на Европа, сме длъжни да приемем цялото му семейство, колкото и да е голямо то. Нещо повече. Решението тук до мигрантските въпроси се свежда до това нелегалната миграция да се трансформира в легална такава. Мигрантският пакт съединява механично съвсем различни правни статуси. Този на бежанеца, който сме длъжни да защитим по всички международни правни норми и българско законодателство. Но тук се смесва този статут с търсещия по-добър живот мигрант. По всякакви причини – икономически, социални или екологични. Вчера, по наша покана, проведохме в централата на БСП среща с посланичката на Австрия. Австрия в момента е председател на Съвета на Европейския съюз, поеха председателството от нас. И похвално продължиха някои от приоритетите на българското председателство. Но по време на тази среща разговаряхме за различните ни пък позиции в този случай. За информация на българските граждани, Австрия, която председателства Европа в момента, на заседание на своя министерски съвет реши да не подписва пакта да го отхвърли. Нещо повече. Същите мнения изразяват Унгария, Полша, Италия и редица други държави, а Съединените американски щати се оттеглиха от пакта. Навсякъде в Европа тази тема се обсъжда. Но както обикновено, в България не. Всичко минава тихо мълком. Някой знае ли, уважаеми вие,
управляващи или министри. С какво решение на кой орган Борисов присъединява България към този пакт? Министерски съвет – не. Парламент – още по-малко. Къде и кой взе решение България да се присъедини към тези решения? Какви ще са последиците за България? Защото тук се изисква тези хора да ги присъединим към социалните и здравните си системи и да им осигурим доста сериозни права и възможности. Не говоря за бежанци от войни, не говоря за легалните. Говоря за тези, които сме длъжни сега да приемем по силата на този пакт. Искаме дебат за това. Не може да вкарвате България в това, без да има обсъждане, обществено мнение, парламент, Министерски съвет, институция. Някаква, която да е взела това решение. Единствената следа, че нещо ще се случва официално, е увеличението в бюджета за 2019 на парите за убежище и миграция. Само там можем да се досещаме, че нещо ще става. Но иначе пълно мълчание. Вчера господин Борисов се бил накарал на Европейската народна партия, пише. Скарал им се. Това е неговото семейство политическо. И ни е малко странно, защото 10 години господин Борисов следва сляпо политиката на госпожа Меркел и на ЕНП. Тя каза, елате мигранти и хоп, в България постановление 208. ЕНП каза, Истанбулска конвенция, хоп, в България Истанбулска конвенция. Ама това ли е българския национален интерес? А европейския ли е това? Европейски интерес. Сега госпожа Меркел очевидно си тръгва. Срещу нейната досегашна политика се надигат настроения, като водещи държави в Европа, стълбове на Европа и правителства, включително и десни такива, като канцлера Курц, като Виктор Орбан, застават и се противопоставят на тази политика. И защо господин Борисов сега пък леко да не опита да вземе завоя? Значи 10 години следваш сляпо и послушно, сега виждаш, че нещо се променя, я леко така да вземем завоя и да се скара на собственото си политическо семейство. Ама този завой е много остър. Ние помним каква политика се провеждаше външна в последните 10 години. Освен това, изглежда този завой само на думи, защото ето с действие българското правителство подкрепя пакта за миграция на ООН. И понеже все говорите, уважаеми опоненти, и говорители извън тази зала, че нямало алтернатива. Какво правеше БСП за България в последните 2 години? Много е лесно да вървиш по течението. Приятно носите и си на върха така на славата и уважението на потупването по рамото. Ние се осмелихме да плуваме срещу течението в тези 2 години. Трудно, изтощително, но очевидно полезно. И очевидно пътя на Европа днес е в тази посока, в която ние 2 години мъчително вървяхме. Защото ние си позволихме с много тежести рискове да кажем дори на нашето политическо семейство, на партията на европейските социалисти. Не на мигранти по климатични причини. Не на Истанбулска конвенция. Не на удължаване на санкции срещу Русия и така нататък. Имахме характера да го направим. И днес след 2 години, очевидно, и Европа започва да осъзнава, че това е правилната политика. И Европа започва да се връща към истинските си ценности, към изконните ценности. Малко е късно, но по-добре е късно, отколкото никога. Защото досегашната политика на Европейската народна партия, личната позиция на Ангела Меркел, роди неприемливи, крайни популистки и националистки формации, които са опасност. Махалото тръгна от едната крайност – глобализма, неолиберализма – към абсолютно другата крайност – популизма, анархизма, насилие, националистически формации и така нататък. Задачата пред разумните европейски и български лидери днес и политици е да спрем това махало там, където е интереса на Европа, където е разума, където е интереса на нашите народи в Европа. А той е Съюз на равноправни европейски държави, така както беше основан. Съюз на равноправни европейски държави около общо ценности, които обаче отчитат и националния интерес на всяка една от тези държави. В името на тази цел и на тази различна Европа, по който път тръгне и тя самата, но по който ние имаме самочувствието да кажем, че вървим от 2 години,
Та в името на това искаме дебат в българския парламент за позиция на България по пакта за миграция на ООН и ще предприемем парламентарните механизми това да се случи. Искаме премиера да дойде и да обясни кой, кога и защо реши да присъедини България към този пакт, който не защитава българския национален интерес и европейските ценности. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Нинова.